БДЖ вдига със средно 20% цените на билетите от днес. Причината – драстичното увеличаване на разходите на дружеството през последните няколко години. Илиян Велков ще ни каже повече за поскъпването. Здравей! Здравей, Лора. Аз се намирам на Централната гара в Пловдив. Тя е една от най-натоварените в Южна България. От тук на ден минават стотици пътници, които искат да стигнат до различни точки в цялата страна. Каква е причината за увеличението на цените на билетите? Въпросът ни е към директора на пътнически превози Пловдив, Ангел Даскалов. Здравейте, господин Даскалов. Какви са новите условия относно цените на билетите в БДЖ, които влизат от днес? От днес цените на билетите са вдигнати средно с 20%. Цената на билетите е вдигната средно с 20%, като в зависимост от километричното разстояние. Картите за деца остават без промяна на стойност от 1 лев, като превоза на деца картите остават на стойност 1 лев и за възрастни. Деца до 7 годишна възраст ще бъдат превозвани безплатно срещу представянето на документ за установяване на възрастта на детето. Казахте средно с 20% се увеличават билетите. Можете ли ни дадете пример за някои от популярните дестинации от Пловдив? Как се отразява това на джоба на пътника в случая, на потребителя на вашите услуги? Да, ще ви дам няколко примера, които се отнасят за пътниците от Пловдив в най-натоварените дестинации. Например, Пловдив-Асеновград от 1,50 цената на билета става 2 лева. Пловдив за Бургас през Димитровград от 16,25 на 19,20. Пловдив Стара Загора през Димитровград от 8,10 на 9,80. Цените на билетите не са увеличавани от 2012 година, като частично с 1,8% през 2020 година бяха увеличени. Говорим за цени на билетите. Можем ли обаче да говорим и за подобряване на качеството на услугата? Очакваме ли нови влакове в България, нови вагони? Да. Подновяването на подвижния състав е главен приоритет на дружеството на БДЖ. И в момента имаме сключен договор с немската железница за доставка на 76 вагона, които ще бъдат оборудвани с климатична и информационна система. Всичко това е за по-добрия комфорт на пътниците. Вие казвате, ще има климатична система. В момента се намираме на гарата. Виждат зрителите, голям ремонт тече тук. Първи и втори коловоз. Буквално в момента са магистрала. Не минават влакове. Има различна организация на движението заради този ремонт. По какъв начин той влияе на разписанието на влаковете? И какво правите, за да може да подобрите връзката на гара Пловдив с останалите гари в страната? Ремонта на гарата води до затруднения за нас, за да може да изпълняваме графика на движението на влаковете, но за това сме създали организация и за линиите, които няма движение на влакове поради ремонт, пътниците ги трансбордираме с автобуси за тяхно улеснение. Благодаря. Това само, което можем да добавим е да имате предвид новите цени на билетите на БДЖ, които влизат в сила от днес. Ако използвате услугите на железопътната компания, проверете цената от точката, която тръгвате до точката, която стигате, за да не се окажете изненадани. Това е от тук. Благодарим ти, Иляне, за тази информация. Това е положението, увеличаване на цените на билетите на БДЖ от